Медийната еуфория около историческата сделка между Доналд Тръмп и Нарендра Моди за спиране на вноса на руски петрол в Индия прикрива една неудобна икономическа истина. Докато Вашингтон празнува политическа победа, Делхи е изправен пред технически абсурд и милиардни загуби. Защо американският лек петрол е отрова за индийските рафинерии? Каква е реалната цена на геополитическата лоялност и защо руските танкери ще продължават да плават към индийските пристанища, но под нови знамена? Анализ на техническия капан и дипломатическия блъф, който превръща гръмките заглавия в празен прах. Тръмп в капана на Моди. Защо индийският отказ от руския петрол е геополитически блъф? В своя задълбочен анализ авторът Кирил Сетрелников разнищва медийната истерия около предполагаемото споразумение между Доналд Тръмп и Нарендра Моди за спиране на вноса на руски петрол в Индия. Материалът разкрива огромната пропаст между политическите декларации и суровата икономическа реалност, пред която е изправен Делхи. Докато западните анализатори вече погребват руските енергийни приходи, реалните цифри и техническите параметри на индийските рафинерии разказват една съвсем различна история. За невъзможния отказ от Москва. Медийната лакримуза и краят на руския петрол. Мит или реалност? През последното денонощие световното информационно пространство бе залято от вълна от анализи и заглавия, които пророкуват окончателния край на руското енергийно влияние в Азия. Поводът – срещата между американския президент Доналд Тръмп и индийския премиер Нарендра Моди, след която Вашингтон триумфално обяви премахването на 25% вносни мита за Индия срещу ангажимент за отказ от руското черно злато. Индийските и западните медии побързаха да начертаят апокалиптични сценарии за Кремъл, цитирайки документи, според които Ню Делхи се задължава да замени руските доставки с американски енергийни продукти. Анализаторите на петролния пазар, които до вчера се упражняваха върху темата за златото, днес церемониално полагат увехнали карамфили върху ковчега на руската петролна индустрия. Според тяхната логика, недостигът в руския бюджет ще достигне 50% на годишна база, а индийското търсене ще се срине с 30%. Дори Вашингтон Пост се включи в хора, твърдейки, че икономическата криза в Русия е въпрос на месеци. Експертите на Поглед Инфо обаче призовават към повнимателен прочит на фактите, защото зад шумната фасада на дипломацията се крият зависимости, които не могат да бъдат заличени с един подпис. Техническият капан. Защо американският петрол е отрова за индийските рафинерии? Един от най-важните аспекти, които масово се пренебрегват в медийния шум, е техническата конфигурация на индийската петролна индустрия. В исторически план индийските рафинерии са проектирани и оптимизирани за преработка на тежък и киселинен руски петрол. Преминаването към леки американски петрол не е просто въпрос на логистика, а технически кошмар и икономическо самоубийство. В материал за Поглед Инфо се посочва, че цената на преоборудването на една средностатистическа рафинерия от тежък към лек петрол възлиза на най-малко $5 милиарда. Времевата рамка за подобен преход е между 5 и 10 години. Никой рационален собственик на рафинерия в Индия не би се съгласил на инвестиция, чиято възвръщаемост за 10-годишен период би била отрицателна, около минус 40%. Това означава, че дори и политическият натиск да е огромен, икономическата логика на частните и държавните оператори в Индия ще работи в полза на запазване на статуквото. Геоикономическата логика на индийското чудо. Индия в момента е най-бързо развиващата се голяма икономика в света според МВФ. Този растеж обаче има своя двигател и това е евтината енергия. Изчислено е, че ако Делхи се откаже от руските отстъпки и премине към американски суровини, страната ще губи между 9 и $11 милиарда годишно само от ценовата разлика. Каскадният ефект върху цялата индийска икономика би бил пагубен, подкопавайки конкурентоспособността на индийските стоки на световния пазар. Анализаторите на Поглед Инфо отбелязват, че Индия зависи от руския петрол за 1/3 от общия си внос. Замяната на такива обеми е практически невъзможна в краткосрочен план. Освен това, индийското ръководство е наясно, че всеки барел, от който те
се откажат, ще отиде директно в Китай. Това ще даде на Пекин огромно енергийно и ценово предимство, което е недопустимо за стратегическите интереси на Ню Делхи. Дипломатическият театър и монголските находища. Интересно е да се отбележи, че докато Тръмп тръби за успеха си, самият Нарендра Моди запазва дипломатическо мълчание по темата за пълния отказ. Кремъл също реагира хладнокръвно, заявявайки, че няма официални сигнали от Ню Делхи за прекратяване на сътрудничеството. Всъщност, формулировката в споразумението не е спиране, а намаляване на вноса. В света на голямата геополитика дори 1 литър по-малко се счита за намаление, което позволява на политиците да запазят лицето си, докато бизнесът продължава по-старому. Тук идва и моделът на невидимия петрол, който вече успешно се прилага от Иран и Китай. Официално Китай не купува ирански петрол заради санкциите, но реално внася по 1 милион барела на ден. Когато се появи въпросът за произхода, той магически се променя в документите. Не е изключено скоро в Монголия или някоя друга съседна държава да бъдат открити колосални нефтени находища, които по някаква случайност да имат същия химичен състав като руския сорт Юралс. Заключение: пътят на прагматизма срещу лозунгите. Да се погребва руският бюджет и петролната индустрия всеки ден е вълнуващо занимание за западните медии, но реалността е далеч по-прозаична. Индия няма да жертва икономическото си бъдеще и енергийната си сигурност в името на американските амбиции. Тръмп може да получи своята политическа победа на хартия, но руските танкери ще продължат да плават към индийските пристанища, вероятно под различни флагове и с нови етикети. В крайна сметка, в голямата геополитическа игра печели този, който умее да балансира между думите и фактите, а фактите в случая са категорично на страната на икономическия прагматизъм.